Има епизод. Това също е епизод първи в моя канал. Тук ще оцелявам. Това е първата ми поредица на Майнкрафт. Няма да снимам само на Майнкрафт. Аз имам да знаете, дами и хакер да знаете. Аз снимам това е Android хакер. Вижте му канала, просто той сега няма да снима. Пък тут... Аз ще направя крафтинг тейбъл. Добре, няма... Аз съм тук до Алекс. Помогнете ми. О, Джовани. Меч. Ще мреш във водата ли, Аз имам бе? меч кирка, готов съм. Айде, взимайте си дърво, тук е крафтинг тейбъл. Ще убил сте! Джовани, както си кръстил канала, така си имате ли кръсти снимки името в на каналите? Майнкрафт. Ще не се сложите? Аз съм сложил. Вие знаете как Сега се какво ще сложи? правим? Трябва през Google+. Плюс. Имате ли Google+. Сега ще убия една тъпа. Трябва там да сложи профилна снимка и ти се запаметява на каналчето. Умирай, бе! Умирай, Умирай, Каляне, умирай. Добре, аре сега да се развиваме, защото... Аре, бе, Кала! Някой... Чакайте, бе. Аз ще направя Чай да често. набера някакво небано. Вече достатъчно неща. Защото слушахте Чакайте, крафтинг тейбъл. Ето слушах чест. Не бях аз. Ето сложих разни неща, които вече не ми трябва. Аз си направя. Абонирайте се за мен, пак казвам, това е епизод първи в мой канал. Епизод, да знаете. Това че колахото. Абе, коцка. Абе, някой пич тук свири. Не го знам, ама... Аз към по-късно Добре, всички да играем, много хора да играем. После какво ще цъкаме? После искате ли да цък... Някой път искате ли да цъкаме... Както види много ми този клип, пука. да може, моля ви съберете се нас. Искам да ви кажа, че ще снимам не чак толкова яки игри, освен Майнкрафт. Например, към Piano Tiles 2 сигурно няма да ви е интересна. Значи ще измисля Android Games, ще измислям игри, ще ги тегля, ще И ги с тегля. Джофта 13. Аз ще кача на речи как хаквам игри и разархивирам кеш. Да. Ето е Аз лесно. кажи как да хакна Wolf Among Us. Добре, къде сте? Оле, писа ми настройките на играта. А когато качите клипа, напишете, ако искате with Android хакер и еди кой съм. Аз съм Къде Android си, хакер. бе, Алекс? Аре, ще правим нещо, трябва да се направим. Къде си? Направете дупка в пещерата и се направим къща. Е тук. Къде бе, тук виждам само някой калян, че убедим. Ние вчера се направихме подобна къща, ама клипа беше 9 минути, май и още нищо бяхме направили почти. О, добре, аре, стига сега, защото аз нямам нищо в момента. Тук има някакви каляновци, мен много ме изнервят. Другия път искате ли да правим глупости в тази поредица? Може. Аз съм качил само 2 клипа. Ето го Днес ще калян. качам нов клип. Ако искаш да знаеш, това ми е първия клип. Калян умря! Калян умря, майна! Добре, стига сълка, бе! Калян умря, майна! Абе! Майка... Каляне! Скин ми е ненормален. Блабада-бада. Тим да пия някаква пестица, дами и господа. Виж, сега ще видите мен колко съм прекрасен. Това е направо прекрасен скин. Как са на български, бе? Как са на български, бе? Ти ма умен ли си, бе? Там виждам някаква овца, тук трябва да си ти. Видяхте, ти ли си на бялата овца? Аз ще... Оха! Байколо! О, защо почна така да лаги? Не! Давай. Също го. Умре! Няма ли някой да дойде да играем всичките? Аз идвам. Аз това път ще вземем клип. Аз тук виждам Аз като дойдат всички, аз ще вземем клип как играем, става ли? Аха. Да може да сме адски, да сме повече, не адски, много хора сме повече. Марио и Ангел като дойдат колко ще стане? 5 човека, майна. Става. Спомняте ли си като Георги, като Зисов, Митака, като се събрахме с Ангел, Да, с бе. многото хора, това беше... А искате Направо. ли, значи виж сега, аз ще кача клипа, ще играем в они сервер, де вчера играхме и там ще покажем какво сме направили. Добре. Така съм не видял. Дами и господа, този човек, дето е от мен, е много добър хакер. Опа, това беше без ди. Ти къде? Гледай, кой човек е до теб? Да, аз съм до Павел. Силно да бием. Биш, бе. Алекс, Да. ами... Още не, от този клип ще започвам. Затова, бай-бай. Ти така ли иначе ще убие? Гледай, той сам си падна. Шегвам се. Аз скочиха. Ей, Ох, коло, Спарта! колко се И не умрях. То това е ниско.
Бай-бай, давя се. Ти тук ли си? Няма та. Хайде, аз умирам. Що? Къде я знам? Няма какво да правим. Да. Да съберем повече хора, ще играем в ония сервер и там ще тръгнем да си правим къщи и тък му беше станала нощ, там ще се бием срещу зомбинца. Да бере зъмбенца. Много е тъпо Майнкрафт хак да не може да умреш. Тук няма една... Да, това е тъпо. Това няма смисъл. Да. Новия хак на Майнкрафт, знаеш ли какъв е да имаш всички скинове? Аз мога да си ги изтегля вместо да ги купувам. Това са много тъпи скинове. Много родал аз мога да си изтегля. От МКП мастер. И аз намерих Аре, Кирка, ти каляна мислиш. чука. Да ти е тъпо. Къде си, Джума? Идвам. Къде си, бе, Алекс? Мога да си направя вече легло. Тук ли си, бе? Мога да направя вече легло. Аха. Свилю. Аз съм краля. Събирайте за тъпо. Това беше топалка. Сори, Алекс. Събрали, Алекс. Мерси. Да знаете, от цел ви казвам, че я събирам. Не дей. Имаш вече. Вече им бях легло. Събирам за всички. Имам 43 кабелсо. Имам 4 кабелстон, 2 бъбна, едно пиле, едно перо. И съм прави неща съм. Джумани, що си снимал го в Инстаграм? Това е много якс. Само аз ли нямам меч? Аз снимам. Трябва да си направиш. Крафтинг тейбъл си направи вече, аз имам 45 кабелстон. Мога да си направя. Къде се прави ти, бе? Гия в циганите. Тя... Стига! Кажем се. Джумани, знаеш ли къде съм? Извинявайте за хора лага. Да, Извинявайте за лага хора. До След бил. това ще го бия под вода. И както винаги аз ще умра. Добре, ще не мога да излеза. Така. Къде си, Джумани? Тук правим само глупости, аре да направим нещо. Именно да правим глупости. Аз Game of Thrones си изтрих, защото много забил. Аз мисля скоро да приключвам клипа, кратък е. Поне така И аз мисля. ще излизам. Дама господа, в момента... Чекай на ги. Това го знаем. Дайте нещо по-святно да кажем, бе. То всички го знаят това. Мгм. Още тук има някой. Къде е срутващата се къща? Тук някой е поставил някакво дърво. Джумани. Така трябва да си. Ги изконектваме от сървъра. Беше... Това беше. Бай-бай. Абонирайте Аре, чао. се, дайте Чао. пишите на